споделете източника на своето добро здраве. Дал Бог живот и здраве! Добър вечер! В средата на зимата сме и днес над почти цялата страна валя сняг и почти навсякъде температурите бяха отрицателни. Най-дебела беше снежната покривка към 14 часа в Свищов – 33 см, в Русе – 31, а в Добрич – 30. И край морето валя, като повече сняг натрупа във Варна – 27 см, а в Бургас – 16. Снеговлежът ще продължи и утре, но с тенденция към отслабване, а в Югозападна България дори и към спиране. Там и облаците ще намалеят, а температурите на места дори ще са положителни. В останалата част от страната ще е студено с температури през деня между минус 7 и минус 2 градуса. В Източна България ще остане ветровито, като вятърът ще е все още силен от северозапад и едва към края на деня вече ще е доумерен. По Черноморието снеговлежът ще отслабне, като в следобедните часове на повечето места ще спре. Към отслабване ще се ориентира и снегът в планините, макар и на много места все още да продължи да вали. Ще се задържи облачно и мъгливо. Вятърът ще отслабне до умерен, едва към края на деня. Атмосферното налягане ще е около средното за месеца. Днес над Балканите със силен вятър от северо-исток нахлуваше студен въздух. Снеговалежите достигнаха чак до Мраморно море. Утре на полуострова снегът ще е много по-слаб, но ще остане сравнително студено. Над западните и южните райони облачността ще е незначителна. Днес най-топло беше в западната част на континента, където температурите достигнаха до 8-12 градуса. От Централна Европа на изток температурите стават все по-ниски, достигайки до под минус 20 градуса в южните райони на Европейска Русия. Утре там, както и над Украйна, ще вали сняг. Валежи от сняг и дъжд ще има в югозападната част от континента, значителни във Франция и западното Средиземноморие. Над средноевропейските страни ще е облачно и мъгливо, но почти без валежи. У нас в четвъртък сутринта ще е доста студено с температури между минус 10 и минус 5 градуса, а на места в Северна България и отделни котловини и по-ниски. Дневните ще достигнат от минус 2 до 3 градуса. В петък сутринта също ще е доста студено, а до вечерта над южните райони ще завали сняг. В събота сняг ще вали на много места. Повече като количество ще бъдат валежите в Югоизточна България. От север-северо-исток ще нахлуе по-студен въздух. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!